Продуктите в видеоконференция и предаване на живо на TalkFusion правят възможно да се виждаме в виртуалната зала, може да се представят слайдове, да се споделят видеозаписи, да се провеждат разговори и дискусии с участниците, да се прави презентация пред многобройна публика, да се споделя екрана и дори десктопа на водещия разговор или лектора. Влезте в своя видеокомуникационен център, свалете и разпечатайте наръчника в PDF формат за видеоконференция и предаване на живо и кликнете върху избрания от вас продукт. Хоумпейдж на видеоконференция и предаване на живо ви предлага да намерите всичките инструменти необходими за успешно провеждане на презентации. Планиране на срещи, създаване на папки, видеоаплод, настройки на въпросници тестове, добавяне на потребители, преглед на отчети, промяна на видеонастройки, настройки на собствения акаунт. Свалете наръчника и натиснете бутона My Meetings. Да планирате и да създадете една видеосреща е много лесно. В менюто My Meetings можете да видите всичките вече планирани срещи за съответния ден. Кликнете върху една от тези срещи и ще видите всичките подробности, място, линка на срещата, датата и часа. От тук може да копирате URL линка на срещата и да отворите в друг прозорец и остава само да влезете в виртуалната зала на живо още от менюто My Meetings. Кликнете върху календара и изберете деня, за който планирате срещата. Натиснете бутона New Meeting. Сега ще се отвори прозорецът Create Meeting. Естествено, възможно е създаване на нова среща, такава със задна дата не може да се направи. Напишете следната информация: име, описание на срещата, начален час, приблизителна продължителност, вид на събитието, лектор или водещ, после кликнете върху бутона Submit. Системата веднага дава обратна връзка за успешното създаване на срещата, който става непосредствено видимо и в частта My Meetings. Потребителите могат да копират URL линка на срещата и да го поставят в нов прозорец, откъдето могат и да влязат в залата. Ако изберете Public при Below Guests, кликнете върху бутона Submit. По този начин входът ще е позволен за всички желаещи да присъстват. Поздравление! Успешно сте създали нова среща, която може да видите в меню My Meetings. Искате да промените някой детайл? Имам добра новина. Имате възможност да промените вече зададени параметри за срещата или направо да я отмените. И ето, дойде моментът да поканите гостите си. Видеоконференцията като технология на TalkFusion осигурява възможност да проведете презентации на живо, независимо къде и пред многобройна публика. Но как да каним? Може по имейл. Просто напишете имейл адресите на лицата, които искате да поканите. Или канете по групи. Канането се извършва въз основа на вашите папки с контакти в TalkFusion или използвайте видео меседж центъра, за да поканите целия си екип. TalkFusion осигурява достъп до цялата система 24 часа в денонощието. Можете да пратите покани по всяко време, като използвате контактите си в своя видеокомуникационен център. Изградете поканите си по свое желание, като напишете името, датата и часа на презентацията или срещата си. Даже може да добавите лично съобщение, после кликнете върху бутона Send Invite и всичко е готово. Но вие искате да напредвате в TalkFusion бизнеса си. Имам страхотни новини. Осигуряваме ви възможност да поканите своя екип на свое предаване на живо. Покани всички линии по-долу чрез видео меседж центъра. Пращането на покани никога не е било толкова лесно и удобно. My Contents – съдържание на презентации. Така е възможно директен достъп до материалите, необходими за презентацията ви. Таб My Contents помага да подредите всичките материали за презентацията, създаване на папки, аплод с работа с видеофайлове, както и съхраняването им с цел те да могат да се използват и в бъдеще. Името на основния потребител ще се използва автоматично и за име на папката. Като кликнем върху името на друг потребител, ще се създадат нови папки или можем да аплоднем вече съществуващи файлове от компютъра си. Проверете поддържания формат на видеофайловете в материала в PDF файл. След като имаме необходимите материали в My Contents, вече сме в състояние да изпълняваме следните операции: Preview, Download,
Upload, изтриване на файлове, Share файл по имейл. Ако искате съдържанието на тази папка да е строго лично, имате възможност и за това. Различните информации може да ги определим като публични или лични. Да пуснете или да аплоднете видеозапис никога не е било по-лесно. След като сте аплоднали видеофилмите в таб My Contents, можете да погледнете процеса на прекодирането на видеозаписите в меню My Videos. Тук ще видите списъка на видеозаписите, които в момента се прекодират. След като прекодирането им е приключило, ще бъдете информирани за това по имейл. Успешно аплоднатите видеозаписи ще може да се видят в My Contents. Сигурно сте запомнили вече, че видеозаписите в формат FLV направо отиват в My Contents. Всеки друг видеоформат автоматично се прекодира и се намира в меню My Videos. След успешното прекодиране на видеозаписа в формат FLV, видеото автоматично се прехвърля от My Videos в My Contents. За успешния аплод ще бъдете информирани по имейл незабавно. Да създадеш тестови и да проведеш изследвания игриво и много лесно. Кликнете върху My Surveys. Тук може да създадете своите въпросници или да направите материали за професионално обучение. Само напишете въпросите си и отговорите към тях. Можете да създадете и тестове с възможност за отговор с Single and Multiple Choice. За да създадете изследване, само кликнете върху името на потребителя, дайте име на въпросника и вече може да го ползвате. В тази част Users имате възможност да добавите нови потребители към системата. Можете лесно да смените паролата или профила на даден потребител в интерес на по-улеснено ползване, даже може да зададете търсене за даден потребител. Видеоконференцията позволява максимум 15 души да присъстват в залата като активни участници. В предаването на живо техният брой може да е само един. Независимо дали избирате видеоконференция или предаване на живо, може да направите презентация пред безброй слушатели. В секция Reports може да следите активността на презентациите си. Застанете с курсора върху съответния ден да видите списъка на присъстващи гости, за да може в бъдеще да влезете в контакт с тях по имейл. Също така може да проследите презентациите си по дни или по месеци. Само трябва да застанете с курсора върху съответния ден. В частта Video Settings се дават основните настройки, предназначени за лектора, потребителя и гостите за всяка една презентация. Препоръчваме да използвате основните настройки за презентациите си, независимо, че те лесно могат да бъдат променяни. В менюто Account Settings може да зададете вашите бизнес настройки и тези свързани с имейлите. Има възможност да аплоднете своя бизнес банер или банер за гостната, както и да нагласите часовата зона. Основните бизнес банери и тези за гостната са банерите за видеоконференция и предаване на живо в TalkFusion. Сега ще ви представям най-новите самосъздаващи се веб-сайтове TalkFusion Live.com. Не сте организирали среща за днес? Няма никакъв проблем. Гостите ще научат много повече за 8-те водещи видеокомуникационни продукта, като им изпратим вашата самокопираща се страница talkfusionlive.com. Оптимизирайте презентациите си на живо за секунди. Това се прави в Account Settings на вашия talkfusionlive.com. Само запишете информацията за бизнеса си, включително и името на фирмата и ключовите думи за SEO, оптимизация за търсачки. Сега, след като презентациите и срещите са зададени, дойде моментът да проведете първата си презентация. Гостите са поканени. За провеждането на презентациите трябва само да се логнете в нея. Има 3 възможности за вход на една презентация – като лектор или водещ, като потребител или като гост. Гостите могат да присъстват на презентация, като влязат, написвайки имената си в съответното поле.
Лекторите и водещите на TalkFusion видеоконференция предаване на живо имат на разположение безгранични възможности. Възможни са запис на самата презентация, настройки на различни елементи и тяхното запазване, както и да се определи кои подове да бъдат използвани по време на презентацията и още много други функции. В My Contents с един клик можете да споделите своите изследвания, тренинг материалите и въобще самия десктоп от компютъра си. Само кликнете върху бутона Старт камера. Видеоконференцията и предаването на живо в TalkFusion работят с основна настройка. Всичко това обаче може да настроите според своите изисквания. Списък на присъстващи, чат с гостите, бележки, бяла дъска, споделяне на файлове и разговор с участниците. В момента на влизането в залата, гостите ще видят вашия банер за гостната. TalkFusion прави възможно да аплоднете банер, който искате да се появи там, чрез таб Account Settings. Всички участници в TalkFusion видеоконференция и предаване на живо имат пред себе си в залата таб Help. Там са зададени 5 най-важни неща като помощна информация, както и фирмените данни, свързани с TalkFusion. Поздравление! Вече можете да провеждате презентации на живо, по всяко време и където иде на света. Не се бавете! Започнете още днес!